Какво става, хора? Аз съм Герасим Герасимов и днес ще играя... Какво ще играя? PES 16. И така се... Може ли да заключиш? Казах на един мой приятел Дейви да заключи, защото ще дойде сега една лоша беба. И даже ако случайно се развика, съжалявам. И така. Сега ще ви покажа какво ще направя. Сега ще ви покажа колко добър футболист в матча съм. Аз съжалявам, просто хората не знаят какво значи мълчание. Но сега ще бъда... Кой ще съм? Не помня кой бях избрал. Меси ли бях избрал? Неймар ли бях избрал? Седно. Сега започвам матча. Направих го за 5 минути, за да мога да изиграя един цял матч, понеже бандикамът може да снима само 10 минути. Съжалявам, че може да снима толкова малко време, но... Не знам защо така. Тук играем за супер купата. Играем Барселона срещу Атлетик или Атлетик клуб. Една от двете. И сега да видим кой футболист си бях избрал. Меси ли бях избрал? Да, на вас ви е лесно да знаете кой съм избрал, понеже... Нали, защото вие видяхте, а можете и даже да въртнете клипът назад, аз не мога. Избрал съм си Неймар. Извинявам се за и това спиране, просто искам да видя нещо. Да, точно така, на плеер. На плеер 2 не. Така не. По-добре да съм само на плеер. И така, съжалявам за забавянето, просто ако стигна до 10-та минута, автоматично се спира клипът и... Ето, искам пас, подават ми, много отлично, съжалявам, че забива. Ето го и Суарес, искам пас отново. Но Лионел Меси не успя да подаде. Ето го капитанът Андрей Иньеста, да видим дали ще успее да вземе топката. Андрей ли беше? Андрес... Едно от двете. Сега ще ви покажа... браво на капитаната. Сега аз веднага се възползвам и искам пас. Не искам. Отказвам се. Да, той веднага рита. Не мога да ви... Не видят, че могат да ми вземат топката, пък... Как те стрима? Аз как ще... успях. Ето го и Суарес, Неймар иска пас. И удрил тук Неймар как... Неймар! Дано да успеем да победим, понеже това е за суперкупата. Искам да се докажа пред вас, че мога да играя. Мерси с пас. Не. Няма да ми взимате топката. Какви финтове само правя? То даже не са финтове, просто... Мерси. Разсмях се и обърках бутона. Това сама съм много разсейващ човек. Ето, даже сега мога да взема... Аз ли да взема или този приятел да взема? Леко. За какво не ми подаде? Пред него бях, той не ми подаде. Значи решил да е скапаняк. Не знам, приятели, кое ще се спре клипа и много се извинявам. И за забиването се извинявам и за всичко. Аз реших да правя клипа, понеже то беше на шега. Ето го голът ми. Ето аз вкарах гол. Барселона извеждат от резултата, дами и господа. Неймар, ръководещ от Герасим Герасимов, успява да отбележи голът точно когато най-малко очакваха. Точно когато Герасим Герасимов се беше заговорил със своите приятели.
Но да не се радваме, защото един гол още нищо не прави. Така. Сега продължавам с мача. Да, знам, играта е за PlayStation, на ПК се играе от лаптоп. И така, за какво говорихме? Да, клипът не може да е по-дълъг от 10 минути, така че ако случайно се угаси клипът, аз ще го кача, но няма да мога да кажа, например, ще правя следващия клип, когато му дава времето. И така. Подай, открит съм! Искам по земя, не да ми подаваш като някоя летяща топка. Пак летяща. И даже не ми я подава как трябва. Как сега да подам? Как като той подава на другият отбор? Само са го подкупили, дали са му 20 лева. 20 лева на такъв футболист от Барселона. Браво, браво. Искам Пике да е на защита. Понеже не съм капитан на отбора, решавам какво да става. Айде. Айде, Чави ли си? Чави? На кой подаде? На кой подаде? Като бях открит. Бях открит, а той реши да подаде на някой друг, докато аз бях пред него. Но не, той реши да подаде, за да покаже, че може да се прави на истински футболист. Ако спре клипът, съжалявам, отново казвам, просто до 10 минути, а сега даже аз не знае коя минута е. Това е много притеснително. Да не знаеш клипът ти до коя минута е стигнал. Пияни, не чуш какво говориш. И ето сега ще ви покажа какво е да бъдете футболист. Такова нещо, което не искате. Просто някакви 22 мъже излизат на един гигантски стадион пред хиляди души и тичат, бутат се, понякога даже се бият. Такива неща. Да, това трябва да е фал. Как да няма и фал? Вижте сега как няма и фал. Това е много гадно. Ако я харесал този клип. Ето, а сега за тях има фал. Сега за тях има фал. И не искам да гледам повторение. Не искам. И само да ви кажа, ако ви харесал този клип, дайте му един голям палец нагоре. И Бенят не успя да вкара Беняка. Беняка е слабака. Беняка слабака. И ето сега Неймар доказва за пореден път, че няма по-добър от него във въздуха, въпреки че му я взе по земя. И сега има шанс. Суарес или Неймар? Суарес взима топката, докато Неймар отива напред. 44-та минута е. Искам пас. Не съм Сасада съм. Подайте. Мачът свърши. Не свърши мача, само първото по време. Така че веднага продължаваме, за да не свършат тези 10 минути. Въпреки че съм направил един мач да е до 5 минути, но се притеснявам, защото може 5 минути, но да са 10, например. Може да са 15. Тази игра е просто много яка и мисля да започна вече и към PS17, но първо да се преинсталирам лаптопът, понеже вижте колко е бавен и вижте сега ако вкарат. Не, няма да вкарат, няма. Не успяха да вкарат. Сега и другото по време да вкарам още 2 гола, за да мога да направя един хетрик или поне да направя някоя асистенция. И готово, превъртам този клип. Няма да изгледам клипа. Съжалявам, ако чуят хора да говорят, просто имаме гости и отвън сега си говорят и знаете какво е. Ето, даже може и сега да сте чули бебето. И